дошли на вашите родители. За последен път съм с тези прекрасни деца. Имах предложение от 2 години насам, но тук някакси не ми се съдейства. Тези деца трябва да ги види сцена. Не ми се съдейства, не се получи, все пак не зависи всичко от мен. За съжаление водя други градини по сцените. Но това не зависи от мен. Наистина има какво да видите, играят уникално, с настроение, с душа, с сърце, така както аз обичам да играя. Така че се надявам да се насладите. Сега Венка имаше едно известно време не посещаваше, надявам се да ще ме гледаш добре, знаех всичко, но тут се отказвато започваме. Даже не съм много ме зарадва, че участва това. Така трябва. Положил си труд, трябва да го видят, нали така? Така че надявам се, че ще се насладите, доколкото професионално говоря, има танци от различни фолклорни области. Вече експериментирам тотално с тях. Правят се реално, композиционно се справят без изобщо моя помощ. Така че прекрасни са. Наистина са готови за цена. Oh
много сложно за тях. Ако сте чували Елена Моми, няма как да не сте чували. Не играем точно стъпките на Елена Моми, играем основна стъпка, но това е много. И те го направиха. Не разгорсте се. Да, за кой искам да ги измъкна някъде, ама не ми се получи. Тори, може да втора. Нишан. Ще го изям. Естествено. Ще го изям ли? Ще има проблем. Тя, моля те. Що се смееш, бе? Не се смееш, колко се играе? Дясна ръка горе. Другата къде е като от наша свободна и не
Зани разбуди се. Че ти любе дойде горе от Загора, горе от Загора, от равното тура, армаган ти носи, Маргушка гербаче, на лице белило и църно-църнило. Станала неделя, че се пременила, с новата
година е за тия хубави деца, не знам как се разделяме. Много ми е хубаво с тях. Да, деца, които ме разбират. Деца, които ме разбират, когато какво искам от тях. Нали това е много важно.